вече има своя победител, а България своята нова любима звезда. Тя, включваме се на живо в къщата. Момчета! Как си, Николаша? Екстра съм леко напрегнат, защото всичко трябва да протече по мед и масло, да няма гафове и по-достойни от вас да победи. Излишно е да казвам, че 2 месеца за нас беше страхотно да ви наблюдаваме. Така ли е? Ето. 2 месеца и вие чакахте този момент. За тези 2 месеца дадохте всичко от себе си. Преминахте през всички емоции, на които човешката психика е способна. Показахте, че може да се веселите искрено, да се подкрепяте и да правите и да отстоявате вашите трудни избори. Достигнахте до финала и само вие двамата оцеляхте до самия край. Вие сте наистина накрая. Първо искам официално да ви поздравя за това постижение. С това показахте на зрителите, че вие сте мъже, че вие сте големи хора и че може да се борите за любовта на цяла България. А сега, още по-тържествено трябва да ви кажа, че България току-що избра своята любима звезда. И така, победителят в Big Brother 2012, любимата звезда на България е... Орлине, това си ти! Казах ти мен!